се добре нас на видео. В данас си видео как сега играемо. Со играемо? Roblox. Как сега Бери, Бари. Тракај. Как бе не? Как говори? Еви оди сада идемо тук. Предлаг полицаец. Бари. Така се вика он. Така му е името. Вани как го викахме? Дебели полицаец. Предо аз го виках. Пак ќе викам предо. Оди ево сада идемо. Бери, Бари го играме. Бери. Соботи Зена сам ме пратис. Кубило една. Зена, дојди! Пукни. Та послу... Може сега го гледа тази ти вика, за пукни ми вика тази. Така ти е убаво за тебе. Ей! За нея. Шами. Да си пукнам, показвам. Аз ти говориш глупости. Не е глупости бе, това. Он се викта. И защо? Бел бе ти утам! Сега ти бокс ме скуцо. Упс. Абе види ме. Мойде там бе! Ти от ли си в главата? Оди. Ме? Предво. Ей! Тази ентайно бе се оправила. Нека пукне там. Фатно, пипнам го сонцето. Твоето дуда. Моите стапче. Се го нема. То му го издема. Вашето бе. А опасва. Иде да скаки панах. Пролетан и не дойде. Пролетан дойде на Ана. Не бива. Тебе Зено Яна се вика. Защо само Яна се вика с Йоана? Яна. Йоана. Која е чума само? Та не е на моя друга сестрата. Башка знам. Само Иван ми я гледа и гледа, кој е таа Йоана? Еве, ако не ви пише Йоана. Смуткана пише. Йоаха. На тоа, на македонски приписни. И моста српски. Певат. Лека пукни во Хрватски и сребника. Не е лепо тако да притиш. Са Хрватите и Ботере. србите. Говеда. Яйцари. Колко минути веќе има? 2 минути? Шо видео? Шас порно изем видео. Дек сними. Зашо? Видях стръкне видео. Той е мой мил капсар. Валтро без дукс, не без това вака. Това е много по-лесно, шо? Да. Яйца да ги яде. Тома и дебели полицаец. Бацували се на... У школата да въгя да сбацуват. Урадевиш, полицаец и Тома. Уй, топко беге. Май сбачува. Полицаец и Тома вика м. Полицаецът вика дебели. Ти каква си? Тома вика, аз съм дебела. Како тебе? Крадам пари. А опаш Тома. А паш полицаец. Неле полицаецът залепил Тома и дело кантата бацували се. Кантата. Не, ба, тук дембело не може да ме фата. Ков му умел. Са полицаец. Да, сак ти оди да играме бели друзи. С укати полицаец. Укати дедогаз. Така виках мотлите полицаец, га вика. Дедогаз бе. Укати дедогаз. Дедо Перална. О, знам се бе таква игра. Що? И да се не видим, ти 24 сата налажал затвор. Що бе стигнеш сакаш? Ай, ако отидеш лайка във видеото, гайс. Нямаме толкова субскрайбери. Мораме да открадем neko да съм в затвор стварно 24 сата. Това съм мисля. Полицайците няма да Види дават. ми се звава на броят. Ти они са овци. Аз крави да бе. Американските полицайци. Се ядат кабаси всеко утро.
Всекой ден, да какво утро? С тебе тук да се пирава. Но гапнеш алпаш и да тръчеш. С тебе ще бе, види. Павай Ама- тук да си играш, види. Сам се. И сошава го попис. Сам се. Ваза и неки сайко. Кой няма игра, но... Това е за правене мачки. Ти луд си. Може. Мос. Мос да. Мос не. Яка не е тук Иван, не можем да пазим. Сега се отме падна. Само Кой чути. тук ти То! не пагиш. Кой тук Иван банелата, това пагиш. Сега Иван вика, защо съм банела? Само он те вика, тя те предеза. По-долу на врата. Съм вика, сти на мен на кръва. Няма след Иван банелата, вика Мартин Кокошки. Пръде, всекой ден. Види го тай. Бей! И за знак ти да е пиян. Аз знам си има там такво. Да, вон дома. Вика. Зак я покажа Главата. на виц. Не ли един човек отива нататък, вика, носи вода на океана. А он да не се... И тай знаеш, от тай, да не кажем, защо, те вземават от шолията от вода и на татка му. И татка му вика, виос на полицията викат, ай са кьошо, затва заради. Що си изсера дома на двора. И да не ви той интересно. Ама знаеш, аз Иван, утре докато и бе. Полицията го шлакат, ще гледат полицията до каната да спие, вика. И аз кьом дома да лежам. Вика, и тай удара с каната таткото и вика, и аз съм алпаш. И вика, Арно, биди Паузата. алпаш на такво, на шоли и звата, ама това не е звата, това е шекер със сол. Тай повежал после. И видел, остави се война за канализацията. Ама с спун, не с сампон. Насо. Не с такова си. Не с насо. Я видел там пиой и мислил. Знаеш, съм мислил така. Сампон. Не бе, ядене. Знаеш колко добре съм не ядел. Ама не, знаеш това. Това е веднъж от на каса. Къде па виждел си? Не е кашна, бренги чушки. Така калов си и- яйца. Червен. Мандарини. И от такво и от сапун. Ай, века да не говорим тук глупост. Може мали деца говорят. Така да знаеш. Но всяка ме гледа. Яйца и шампони гледа. Тата. Не е дох. Не. Каков ще са? Я дойде на моя канал. Първи Павло пса едно сдавариш. Павло може... Та аз се родих и черепа нещо години. За Ти, това. ти имаш 100 години, сега без един дедо се ясе от канализацията. Фрой. Аз ще от теб това докато го помина. А ти да беше дедо ти ги така. Организацията ке ядеш чушки френки. Фроли. Не свикам с Знаеш тия. да го поминам, бе. Чек се, останете пана. Ти да, само нема мъртъв. Стоян сте бил прорив. Алпаш. Той не може, века не възмари. Няма да окрям. Тишина. Останете, няма замари. Замари Ще сме. начин. Аше Мартин, помени да си серме към... Как да кютеш? Да си са... Ай, сега стоян ще видим. Сега е на бърдо пана. Сега е на второто пана. Още люди, аз съм побръкан днеска. Остай бе, сега да видим кой няма да... Лесаник ще пази.
Шо е? Така снова панас. Да. Гледай се професионалец како тоа. Сега ќе видиш. Јас сум Са пони јаде. Киде би ти? Тук сме со мојот брат Кабасар. Дај на мене. А ти без два пати, јас ако сме два пати. По два пати. Му. Позајчето од чолята купувам шампоня за бар. Избавам се. Мерзална пролив. Знаеш състоянието. Мој брат Кабасар. Трактор бе. Кај Иван тука бил Иван Банелот кај бил тука да има. Тишина. Ја, сенат. Сакаш вика мене. Кабасаки мој другар. Не мој другар, студентски Кабасаки. Сак сум јас. Ти го набута Тома на тебе, га. Сега нема. Знам тебе. Банелот тук издела. Знам тебе кој. На тебе. Сега ни. Тега набута. Сенат. Шо милион? Шо милион пати. Пани. Pani Stojanče! Лекој комар. Кабасаки! Чекай. Pani Kawasaki! Чекай, јамаше начерен комар. Pani Kawasaki! Kawasaki Стојан яде многу кабаси. Кабаси. Не е добар со кабасите. Ке да би пролив. Доаѓа пролив од кисела врата. И Мартин доаѓа вика, папук јаде. Јас сум Јури. Шолија јаде. И Тоа е Мартин е дил канта Стојансто. да леже. Е бас на крају. Стварно, Мики, нема да се дам да... Пани! О! Не ми се поснат. Не може. Не! Ти. Ај бе, како мене. И колко ми крив телефону, разипасавајте. Имаш сънът. Така с напървите панас. Сега стоянството, моя брат е не пана. Сега от цял коментар пис, не пана бе, педър. Не пана. Сега съм и аз. Да, знаеш колко ти е Я да не казах това за Марите. Кюташ, ай наш да кютам ти. Добре. Юри, помена ми я раката. Тишина да повърнем канализацията. Ей! Това си казах Юри вземе, таман да падне и пана. Ами аз съм бутнен от твоята рака. Ой, малко на там да не се бутаме. Ай. Кавасаки. На Тома. Тюти! Ай, да. Дай ми по 3 пъти. Ой, няма те фотилец, не видел три. Сега с моя брат Кавасаки. И аз... Сънът, моя брат Кавасаки не може да умина. Остай са, тишина. Тишина. На стапата му се бутне един газ в груп. И я вика попска мания. Не може да каже пияни. Ай се тръгнеш от мен. Тръгна Ракте ми е мърдас. Мърдате топки, тясните. Къде бе? Сега цаки от. Ако не, аз съм теб да умина. Толкова аз съм сам. Дега бе! Но 3 пъти. Ай, друже май. Да те набута Тома на тебе. Сънът. Няма 4 пъти. Сънът! Нищо не правя, трябва кажа. Ай пей песни, аз трябва да умина. Буля, Кавасаки! Моя брат е Кавасаки, не за
много яде кабаси, маля муля бука бука, сега, Юри, грај са пенс како да му А, панах! Една, Цак, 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 цак. цак. Цак, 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 цак. Цак, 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 цак. Цак, Минај го! Да те седам и глава. Да те седам, ти јај. Јас на тебе. Со нема слава. Иван Ванелата ќе вика, иде некој човек вика, некој дете се рауза на папука устата. Тај се вика Стојанец. Стопе! Бег би ти оттам. Добар ден, пиво ќе јадете ли? Да, Добар ден, што ќе купите? ќе те купи тебе. Ај сак ти шибам, а ти на магарото какво ќе го јадеш? Ама заедно со мене кој јадеш. Ако умреш ти да јадеш. Не. Ај пет песни. Моје миле црни, нагазиво биво, нади бело ставо, и ке ти дојда. Па многу бели лесно. гаки, ке ти свирам, со бели возови, и ке пукне возов. Мати да ти Јути бе! смокне. Пей песни, и пукна песните. Има една песна Стојанец што кој е кабасаки. Пани! И пукни глупа игра. Како тамбурина скокнах. Сега Иван го гледа това видео и интересно му. Што мислиш, интересно има? Он там кабаси ги јаде да го гледа видеото. Што се вика не се интересно. Мрни се. Пани! Деве! Люди, он е прост. Сам да ти се мочам главата. А што аз на тебе? Тоа па нема от теб. Ти преживяли чушко маленко. Не бе видеј тебе како јадос. Гомна. Аха. Не бе киречек на банелото това. Пајц на моја кр. Ма тома да ви задела, бе. Ама на теб знаеш кој? Никой. Црни. Црни на тебе, ти го... На тебе извинството. И зашо гладно било много. Такова бързо. Гладно било много. И тебе те откъдело. А що там става тази? Кай! Марс. Друже, Марс. ти марша там глава. Марс. Нати доста. Море пияно. Знаеш со кој маймун се бора. Ай ти пием песни. Оди ме не би таква. Яйца там яде там. Не може да те толкова се смети. Одемо напред, ако не си најак. Мартин попијан. Па го со. Ај, доста победија. Тогава бяхме 37 минути. За 18. Само ти јас ти помогнах. Тева да го минеш, памти. Аз го гледам видеото што си. Јас те преебах. Види го. Татко си нема глупави и прости. Дето му спра јак на човекот. И дето изде стап. И шибара го раска. То скршам от главата, валените. Айде да съм полицајец. Овце си. Тишко бил. Ау, паши! Само ако се возим. Добро, че го шо. Вкам се бъде съдипа. Знаеш што и Ти некој му... стискаш от тамка.
Овцо. Така. А ја Иван му се... Станица. А ја Иван му се вртеше. Такво. И сега... О, пари, мани. А опаш ли кради моите пари? Твои се, да, уши му грешки. Фърли ги аз да ги яде стапе. А опаш да ги откраде. Абе, кјоти. Кюте бе. Абе смота. Кај смотни. Змија, змија, змија. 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 Овци, види овци. Овци паса. Види го Стојанец как паса кози. Мартин, говеди има за тебе. Неман за тебе. Завърти се за тебе играта назад. Махас. Завърти се, ай. Ако не, чушка се. Как се въртам чекате ще взема да парите. А, паш украде парите на Стапи. Вай ви Стапи с украде, ай. За тебе ми говеда, завърти се. Няма никой. Има. Овци има. Не овци там, към десната страна, на левата. И овца на Веострова тук на леви, овци. Овци пасат. Еве да станам. Аз съм полицаец! Аз пръв път да съм полицаец. Нас тогава имаше и тук, трябва да стръка се против тази група полицаец. Нема, победи я. Но тогава имаше и тук, трябваше да стръка се. Имаше топки тук тогава. Това съм първ, 988. А я забеха на моя телефон. Юри, зависимо се това видео на нас, да стълзивай. Найдам да сте пукли. Марш!